Здравей, България! Директора на Центъра за спешна медицинска помощ, доктор Георги Гелев е при нас. В продължение на тема, започната вчера в предаването, доктор Светислава Гълъбова, шефа на психиатричната болница в Курило, дойде възмутена и от вас в лично качество, но описа казус, включително два пъти е имало такъв казус, поне с два пъти разказа, при които не получават съдействие. В случая са искали линейка за пациент от спешна помощ, съмнение за хепатит. И още един стар случай, за който тя твърди, че има проверка, който е завършил със смърт на пациента. Благодарим ви, че дойдохте. Да чуем твърденията им. Да чуем част от това, което казах вчера, за да можете да отговорите. Имахме съмнение, че пациент е с хепатит А. Това е един клошар с психично заболяване. От 10 дни е при нас и от вчера интензивно пожълтява. Оказва се, че съответните кръвни показатели са силно завишени и ни е необходима линейка, за да го транспортираме до инфекциозна болница. И аз търся линейка. Първо отказват на дежурната лекарка, доктор Блажева, и тогава се обаждам аз. Вие не се приемам... обадихте на доктор Гелев накрая, така ли? Да, лично се обадих на него. След като се представих коя съм и за какво звъня, на среща получих един отговор. Аз съм на 53. Той мисля, че гони 60-те. Смятате ли, че това е подходящ тон за разговор между лекари? И когато казах за какво се обаждам, първата реплика беше: не, ние не правим междуболничен транспорт. Ама вие ми върнахте вчера лудия. Първо, не приемам някой да нарича моите пациенти луди. Не го приемам. Особено от лекар, па бил той и администратор. И второ, това не е детска градина. И ЦСМП, и болниците, нашите, са държавни структури и се издържат от вашите, от нашите, от техните пари. Предната вечер какво се случва? Ми се обажда дежурната лекарка. Докарват едно момче, едно здраво, физически много здраво момче. Го придружават 10 полицаи, което е с тежка психомоторна възбуда. Придружават го, защото няма как да бъде овладяна възбудата. Те го придружават, както те казаха, буквално лежим върху него. И искат да го оставят при нас с твърдението, че никъде нямало места. А с това твърде много се злоупотребява. Няма психиатрични легла. И когато полицаите виждат какви са условията при нас, че имаме един дежурен санитар и една сестра, самите те изказват съмнение, че той може да остане там. И питаха: какво ще правите, ако направи възбуда? Ами ще отворим вратата. Преди 4 месеца имахме много по-сериозен случай. Какъв? На едно младо момче, 39 годишно, настанено при нас, в много тежко телесно състояние, освен че е психично болен, защото всички други психиатрични лечебни заведения на територията на столицата бяха отказали хоспитализация. И момчето след 3 дни при нас изпадна в кома. И на мен и дежурната лекарка ни бяха необходими 3 часа да убедим бърза помощ да го вземат момчето, което е в кома. В крайна сметка го взеха с уговорките, с всичките неща и момчето, за съжаление, почина. Каква е ситуацията от вашата гледна точка? Защото два случая бяха посочени. За единия разбираме, че тече проверка по-стария. Да, преди да ви отговоря на този въпрос, ще ви разкажа за нощното дежурство. От сега. В 6:30 ми се обади дежурния на смяна. В 1 часа отивам, посещаваме психоболен, който е агресивен. 2:30 обикаляме болниците, психиатричните болници на град София. Никъде не го хоспитализират. И в момента, ако отиде ваш екип, ще го заснеме как стои в фоайето на спешна помощ. При вас се седите. На Васил Левски 129. Нашата охрана стои до него. Разбира се, той е медикиран и чакаме някъде да се освободи свободно легло, за да бъде хоспитализиран. На практика това не може, няма как да продължава. До кога ще ли този пациент? Той в момента, казвате, е там. Той в момента е в фоайето на спешна помощ. Дай Боже вече да са решили казуса и да са изписали някой някъде, за да е веднага... А ви тръгва линейката да обикаля или да, по телефона? Да, тя цяла нощ обикаля.
Не може ли да ги оставяте пред Министерството на здравеопазването? Не, защото очевидно не. Лекарите помежду си, ако не се разберете, трябва някак си да ги съберете на тия казуси на входа на Министерството. Вижте, господин Николаев, то не е въпроса ние да се разбереме. То няма свободни легла. Мога да ви кажа и още нещо. 192 болни сме обслужили до 25 февруари от началото на годината. Психоболни. 280 отказа имаме от началото на годината. Е, какво се прави, ако един пациент винаги има отказ? Ами ето това, което правихме с момчето, якото момче. Същото, което правиме тази вечер, тази нощ. Чакайте малко. Чакам. Спешна помощ не ходи ли на спешни адреси, спешни случаи? Да, ходи. В случая той е агресивен и затова смутишно. Кой има право да отказва да приеме в болница спешен случай? Не мога да ви го кажа това точно как отказват, но мога да ви кажа, понеже тук казуса е доктор Гълъбова, мога да ви кажа какво тя е качила на нейния сайт и ако бъдат така добри операторите да покажат нейното определение за какво приема в нейната болница и какво... До вас. Да, ето го тук. Какво почертано е с жълтичко, за да не се чудат зрителите ни. Прочетете го, понеже не слушате по радио. Разбира се. Какво... Държавна психиатрична болница Иван Рилски е създадена през 1949 година на територията на Курилския манастир. Курилския манастир. Тя е третата по брой легла психиатрия в България. Изградена, павилионен. В нея се лекуват остро и хронично болни. Изпълняват се рехабилитационни и социални програми, извършват се и така нататък. Остри болни. Т.е. тя трябва да приеме. Няма как да ми обясни тя, че нямала изолатор. Няма психиатрия, която да няма изолатор. Това за отказа да се приеме пациент, за него което коментирам. И връщате на другия ден с отказ да превозите човек с жълтеница, вероятно. И така с... ли? И това ще го обясна. С жълтеницата. Така. Да не говорим, че тя трябва да остави винаги в резерв 10% от леговия си фонд, точно за такива болни. И не само тя. Всяка една болница. Няма значение какво лекува. Трябва да има 10% поне легови фонд, свободен за спешни случаи. В случая, който коментираме за якото момче... И ако момче, няма... Не може да няма. Тя трябва да направи всичко възможно, за да ги има. Тоест да изпише някой... Ако трябва, да. Има хора, които са с подобрение, има хора, които са приключили лечението си. Но тя трябва да го има точно за тези линейки. Наистина ли сте отказали да дойдете да прегледате човек, да му кажете помощ, който изпада в кома и умира в болница Света Ана и ви проверяват в момента за това случай от преди 3 месеца? И това е една... Айде, нека да не кажа лъжа, не истина. Значи това е едно момче на 40 години, което 17 дни не се е хранило, постъпва при нея, на втория или на третия ден се влушава. Няма да ви казвам, направих си труда с нощи да, вчера по-точно, да прослушам записите от този разговор с нея и нашия дежурен. Тя не може да обясни и не може да даде, тя лично говори, не може да обясни какво му е на това момче, за да го хоспитализираме в клиника, където трябва да му лекуват соматичното страдание, т.е. телесното, а не душевното. Момент, само да ви кажа. Така, най-накрая нашия завеждащ предлага да й помогне, като казва, ние ще го приемем, че е кома от неясен происход, той въобще не е в кома, за да може да бъде хоспитализиран. Случва се при нас да пресилиме по някой път симптомите, за да може по-лесно да бъде хоспитализиран даден болен, още повече от едно лечебно заведение в друго. И в крайна сметка, разбира се, момчето е починало. Как така, разбира се, починало след... Как така, не, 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 аз не мога да кажа как е, защото... В смисъл, те го викат, за да не почине. Викат линейка, за да не почине. Не, на третия ден е това, след транспортирането. По-късно. По-късно. Сега, пак да обясним, че конкретния случай, 17 дни той не се е хранил. И 2 или 3 дни при нея продължава да не се храни. Сега, в крайна сметка, възможно е и от това нехранене
Тук въпросът е принципен. Да, так, точно за болници принципите. И институции помежду си или трудно комуникират, или не се разбират, или няма ясен алгоритъм какво се случва с един пациент и кое е водещото и дали трябва да бъде преувеличено нещо, за да влезе в болница и тези 10% от леглата, които се пазят, защо ги няма. И накрая, ние какво разбираме от цялата работа? Ще ми извинявате, но аз като пациент слушам за недофинансирана система, за лекари, които не са добре заплатени, за проблемите с спешната помощ, свързани с парите, но за първи път чувам, че ви имате пациенти във вашето фоайе, защото няма кой да ги приеме в болница. Да. Ако това го бяхте комуникирали по-рано, може би повече щяхме да говорим за това. Кога по-рано? Аз за първи път чувам за това нещо. То е однощеска. Не, говори принципно, нали? Не ви е първия случай. И това не е първия случай, когато няма къде да го закараме, вместо в килията на второ районно, го караме в нашата служба. Разбирате ли, това е алтернативата. А доктор Гълъбова се обадила, за да реагира явно. Няма как тя да ми обясни на мен, че нейната дежурна лекарка, каза и името, даже Божилова мисла, която даже не си е направила труда да медикира момчето и тогава евентуално ние да го караме където и да било то, тя даже и това не е направила, ние сме го направили и най-накрая много благодаря на СДВР, че ни влезе в положението, вместо да е в нейния изолатор въпросното момче, да бъде в килият. Но вие представяте ли си как се чувства неговата майка и неговия баща, че сина им е във второ районно в килия, вместо да е в болница. Болен човек. Доктор Гълбова се обадила и сега е на линия. Вероятно за да реагира за точно за някои от детайлите. Здравейте! Здравейте! Да, искам да реагирам последните детайли. Първо, в случая с момчето, което почина в Света Ана, доктор Гелев удобно пропуска да каже, ние сме го отбелязали в проверката на медицински одит, имаме 6 повиквания към републиканския консултант, така че ние сме потърсили адекватна помощ от специалист и момчето беше в кон и затова замина с кома с неясна етиология. Самия дежурен бърза помощ ни посъветва да търсим републиканския консултант, за да бъде диагнозата по-точна. За съжаление, републиканския консултант не дигна телефона. Затова замина с кома с неясна етиология. Що се касае до изолатора, не му е работа на доктор Гелев да знае наистина, но ние изолатор нямаме повече от 10 години. И беше закрит след един доклад на Международната организация за защита от изтезание. Той удобно пропуска да отбележи, че в последните 6-7 месеца имаме над 10 хоспитализации през дежурния по министерство и винаги ги приемаме. И аз дебело подчертавам, никога не съм казвала, че нямаме места. Ние места имаме, нямаме изолатор. И не мога да повярвам, че в останалите 4 заведения, които са акредитирани, имат нива на компетентност, а ние не сме акредитирани и нямаме ниво на компетентност. И те след като са акредитирани второ и трето ниво на компетентност, това означава, че покриват всички изисквания на стандарта по психиатрия, което означава, че имат изолатори. Няма как някой да му убеди, че 4 изолатора в София са пълни. Тоест, какво се случва? Тоест, подава се фалшива информация, защото никой не желая тези хора при себе. Да, поред мен се подава фалшива информация. Преди няколко години, по сигнал на предишната управителка на ЦПЗ, доктор Тарашоева, се направи една внезапна проверка преди 6-7 години и се установи, че само нашето лечебно заведение е подало истински данни. Ние винаги имаме места. Кой трябва да а кой трябва да разпределя? Кой трябва да реши в коя болница най-първо трябва да се отправи един пациент, независимо с какво заболяване и... По принцип, по наредбата за спешна помощ от 99 година в най-близкото. Ние сме най-далечното. Но винаги приемаме. Места винаги имаме. Когато има 130 легла зад гърба си, винаги може да се направи някаква комбинация. Вадили сме и кушетки, вадили сме дивани, така че аз не приемам аргументите на другите клиники, няма места. Спешно болен не се връща. Ситуацията с върнатия пациент е доста специфична. В момента, доста специфична. След като в момента има пациент за хоспитализиране, който стои, твърди доктор Гелев, в фоайето на техния център, кой трябва да го приеме и да го лекува в момента? Пак ли най-близкия? Най-близката болница. Най-близката.
Ние днес очакваме резултатите от изследванията за хепатит. Ако се окажат отрицателни, ще почнем да приемаме мъже. Ние сме имали случай с хепатит преди 10-11 години, когато отделението беше затворено мъжкото в продължение на 8 месеца заради 32 случая на хепатит. Това е. Затова не бързаме с отварянето. Ще отворим, ще приемаме. Места имаме. И никога не съм използвала този аргумент. Никога. Нека да бъдем коректни. Смятам, че хората ще почувстват още по-голяма безизходица, защото едно общество се познава му се нивото по отношението към най-слабите. В случая разбирам, че те са най-нежеланите. И в болници, и в бърза помощ. Соматичните болници. И навсякъде. Това е истината. Това е истината. Благодаря ви. А когато имате... Чакайте сега. Да. Не е нежелани. Ами... Значи неправилно е това определение. Ние имаме от началото на годината 192 психоболни, които ние сме обслужили. Голяма част от тях сме хоспитализирали. Аз само дадах пример, че имаме 280 отказа от началото на годината за хоспитализация. Откази. Как може да реагирате, ако сте наясно, че една болница отказва прием на пациент и лъже, че няма места? Как може да реагирате на момента, за да... Единственият начин е, когато се обаждаш, нашия завежда се обажда на дежурния по министерство. Нали чухте само преди малко, че тя хоспитализира само когато и се обади от министерството. Тя не уважава линейката, тя не уважава нас, тя не уважава спешната помощ. Как така да министерството всеки път ще и нарежда да приеме болния? Тя си е написала, че лекува остро болни. Да, тя е последната, защото е най-далеч. Верно е това. Но ние сме минали всичките останали 4 в София и тя е петата. Ако искате, мога да ви ги изброя. Да, изброите ги, защото... Да, наистина. Да. Това е. Психиатрията, какъв път минава тая линия? Психиатрията на Александровска болница. Светином, 4-ти километър по-известна. Центъра за психично здраве на Екзарх Йосиф. Окръжният психодиспансер, който се намира срещу бърза помощ. Така. Военна болница има психиатрия. И тя е шеста. И в момента, няма нито едно място в тези болници. И в момента това е в лоеието. Сега в този час. Еми, може би вече сме го закарали някъде. За един пациент... Но в 6.30 той стоеше на стола. На спешна помощ. Тоест, вие една линейка колко часа с един пациент обикаля, за да могат да отказват всички тези болници да го приемат? За нейния случай преди 2 дена беше 5 часа. Да. Сега тази вечер, тази нощ беше 2 часа и половина. За 2 часа и половина една линейка не е била налична. 2 часа и половина ще ви кажа защо. Защото е 1 часа и е празни са улици. Може ли, виждам вашия пиар, може ли да проверим дали все още пациента е там, ако имате възможност. И ще кажем в рамките на предаването, тези всички болници, които го изброихте, твърдят, че нямат място и са отказали да приемат пациента. И тук в случая коментираме психиатрия. Но това се случва и в други... Предполагам, да. Други специалности. И други специалности. Добре, разговор е с... Довършете си мисълта. Това е проблем, който разбирам, че ви колкото и да се карате, няма да разрешите. Нашата работа, освен че е стресова, тя е и свързана с подобни неща. Значи не може една линейка... Само си представете за момент. Тази линейка е блокирана с момчето 4 часа и половина. Това е изумителното. Близо 5 часа. Че един пациент може да отнема толкова много ресурс. Така. А в същото време, само си представете ваш близък, много близък, получава инфаркт. Получава инсулт. Представете си друго нещо. Става катастрофа с ваш близък. Ами ние имаме на месец, имаме 280 тежки катастрофи, където са хората са с множествени травми вече в истинска кома, не нейната кома. Аз и друго искам да питам. Сега болниците могат да отказват, очевидно не могат, но на практика го правят, пред всякакви аргументи. Обаче, трябва ли спешна помощ да знае, че когато тръгва един пациент, да речем в конкретния случай към Курило, там няма изолатор, ако този пациент буйства. Няма от 10 години. Не знам защо и как, но няма. Аз за това не мога да отговарям дали става тя има дума, или такава няма. Информация трябва ли да е постъпила в спешна помощ? Тя трябва да има изолатор. Тя ви казва, че е имала до преди 10 години и изведнъж го затворила. И е затворен от международния доклад. Ама то същото и само линейката. Извинявайте, че ви прекъсвам. Провери вашата пиарка. Преди половин час човека е избягал от охраната, не е успяла да го задържи. Ето, така, психично болен. Пациента, казвате госпожо Сунгарска, е къде? Не знаете къде е. Из улицата на София. Аз наистина ви предлагам да си организирате срещи с министъра помежду си,
Защото иначе ще трябва ние да тръгнем и да отидем да си ги хващаме сами пациентите, след като и от бърза помощ ще тръгват, искам... и след като 6 болници отказват. А не искам да питам и с какви проблеми е този пациент и дали е опасен сега навън също така. В какво състояние беше човека? След като е медикиран, може и да не е вече опасен. Може и да не е. Може и да не е. Ма може и да е. Чудесно ни е здравеопазването. Благодаря ви. Ние ще продължим да следим този случай. Да. И сега в полицията ли сте се обадили да го търсят или не сте? Обадили сте се в полицията. Търсят го. Чудесно.